Заради пандемията, тържествената церемония се проведе в парка на академията. Началникът на военната алма-матер, генерал-майор Груди Ангелов, се обърна към дипломантите и им каза, че не е достатъчно да са обучени и подготвени. Трябва да бъдат лидери и да поемат отговорност. Това е необходимо днес на армията. Своята 108 годишна история, военната ни алма-матер е преживяла забрана и закриване, войни и епидемии. Но випуск 2020 се различава от всички випуски до сега. Вие ще запомните вашето обучение тук във военна академия. В обучението си, проведено в условията на безпрецедентна ситуация на извънредно положение, което постави всички нас, обучаеми, преподаватели, ръководството на военна академия, в една изключително неприятна ситуация. Предоставени, сблъскани с предизвикателството да влезем в много кратки срокове в дигиталния свят и да приключим учебната година в хибридна среда. Обстоятелствата и извънредната ситуация в страната изискват от нас да проявим солидарност с гражданите на Република България. Отговорност. Имате шанса да завършите в историческо време за Българската армия и въоръжените сили. Визирам започналия процес на модернизация на въоръжените сили, който е необратим, необходим и гарантиран от държавното ръководство. Процесът е дълъг и труден, но пред нас стои задачата да превърнем отделения скъп ресурс на държавата в реални отбранителни способности. Началникът на отбраната изтъкна, че офицерите, които сега завършват, ще демонстрират новата организация и управление на въоръжените сили и новите способности. Отличникът на випуска, капитан трети ранг Любомир Иванов, завършва специализация военноморски сили, професионално направление военно дело. Той благодари на преподавателите от академията, че са успели да създадат среда, в която не само да се учат, а да споделят опити и идеи. Изправени пред съвременната реалност е необходимо, вместо да се борим по-отделно за ограничените ресурси в армията, да използваме наличните, успявайки да създаваме синергия помежду си. Съвместното използване на видовете и родовете въоръжени сили е най-ефективен начин да постигнем общата си цел, независима и силна България. Дипломите си получиха 83 офицери, сред които и двама слушатели от Република Северна Македония.